Пам-пам-пам. Как се слага това нещо? Прекъсваме мисията. С една голяма дълга лампа. То Хълк. Така ли трябва да има дупка? Не. Това май ще трябва да го изрежа. До скоро. Здравейте и добре дошли в каналът ми Дени Петкова Хом. Тук си говорим за ремонти, домашен уют и интериорен дизайн. Затова, ако тези теми са ви интересни, не пропускайте да се абонирате за каналът ми. Още сега много ще се радвам и много ви благодаря. Днес, след дълги месеци на избиране, а след това и на очакване на една пратка, която виждате ето тук, най-сетне ще сглобяваме тоалетката, която съм поръчала за дрешника. Затова стискайте палци, дано да се получи всичко както трябва да бъде. И за да намерите отговора на въпроса как се сглобява тоалетка сама, останете до края на видеото. Първата стъпка, разбира се, е да разгледаме инструкциите. След това ще разделя по секции различните части на мебела, на масата, ще я наричам така най-общо казано. И след това започваме с монтирането. Наистина, пожелайте ми успех, стискайте ми палци и дано да го направя бързо, защото днес е доста натоварен ден. Започвам първо с чекмеджетата. Смятам, че са по-лесни и манички за направа. След това продължаваме с следващите части. Естествено, по средата на цялата работа ми свърши батерията на дрелката, на електрическата отвертка. Трябва да я заредя. И докато чакаме батерията на отвертката да се зареди, искам да ви обясня, ако не сте се досетили вече, референцията за аутфита ми днес. Надявам се да знаете или предполагам, че някои от вас знаят за кампанията на Барби, че има всякакви размери барбита, всякакви професии барбита. Следователно, за това съм се облякла с тази тениска Барби, за да направим референция към Барби майсторката. Сега нито мога да продължа, защото с ръчната отвертка много по-бавно се случват нещата, нито ми се иска да губя време. Работи ми се. Ето, зарежда се тук батерията с червена лампичка, докато стане зелена. Не знам колко часа трябва да чакам. Със сигурност няма да изчакам докато се зареди изцяло, но поне сигурно 20-30 минути трябва да почакам. Стискайте палци да се зареди бързо. И също така, докато чакаме, мога да ви разкажа малко повече за тази отверка, която е електрическа, също
Става и за бормашина в домашни условия. Разбира се, като бормашина съм я пробвала, но не е толкова добра и силна. Марката е Хайчика. Марката е Хайчика. Не знам как се произнася, вие обаче видяхте. За отвертка е чудесна. Много лесно, много бързо, в двете посоки, както завива, така и развива. Може и да се заключи, има предпазен такъв бутон. Тук има някакви номера, които не знам за какво служат. Много лесно се развива, като се завие също е доста лесно, много лесно се работи с нея. Аз като жена и момиче с малко сила, много съм доволна. Реших, че за да не губя време, ще продължа напред с ръчна отвертка, просто за да маркирам, а след това с електрическата такава ще затегна всички болчета. Нали знаете, че за жените всичко са болчета. За всички болчета ще ги затегна след това с електрическата отвертка. Мисля, че добре вървя. За момента не съм допуснала нито една грешка, което е чудесно. Да видим какво още трябва да се направи. Тук от тази част с толкова много дупки е това парченце, че чак е плашещо. И с болчета H трябва да го завия. Ето ги. Мале, те са по 4 на всяко ъгълче. 4 по 4, 16. Ужас! Ето за това трябва да се използва електрическа отвертка. И са диагонално поставени. Много интересно. Да, защото идва тук на ъгълчето. Това е помислено. Важно е също така да кажа, винаги да си постилате нещо. Обикновено тези мебели носят, идват с разни неща, такива за предпазване. Телчета. Така че винаги постилам, за да не се допусне някоя по-грандиозна грешка. След като направим всичко това, което ми се струва доста, ще поставим и крачетата, които също са интересни. Как се слага това нещо? Миго, с една голяма дълга работа. Това май ще трябва да го изрежа. Много е важно да не затягате още от начало. Не, чакай, че се обърках. Много неща трябва да ползвам. За крачето, за всяко краче по 2 такива. Бош. Може би отблизо ще искате да ви покажа. Не мислите ли, че другият проблем на жените, когато монтираме мебели, извинете ме, ако ми слагам всички под общ знаменател, е на къде се развива, в коя посока се развива и в коя посока се завива. Ето да ви покажа и отблизо ситуацията. Добре изглежда, обаче тук ми се счупи едната част. Завъртах ето това болтче и хайде, счупи ми се. Много съм силна просто, като Хълк. Обръщаме и ако не стои на краката си, ако е криво, представете ли си? Отгоре на тази част идват чекмеджетата. Продължаваме.
харесват. Ето тези дървените неща. Много са ми симпатични. Ще ви обръщаме. Така. Това е втората най-трудна част. Сега, ако сте стигнали до тук, не пропускайте да харесате видеото и да се абонирате за канала ми Дени Петкова Home, ако искате в следващите видеа да се препотявам. Останете до края на видеото, за да видите и крайният резултат. Стискайте палци! Вау! Така ли трябва да има дупка? Не. Ето тази вратичка е много сладка, с релефни детайли. Чекмеджетата са най-лесни за направа и после най-трудни за поставяне. Сега защо там има дупка? Защото не съм го направила правилно, Майя. Да, не е правилно. Тази част, която се върти, не трябва да е отдолу, трябва да е отстрани. Нищо, това е много лесно поправимо. Ето за това е много добре да си имате електрическа отвертка. Винаги забравям тази дума. Можеше да сме готови, но не сме. Уж гледах кое да е отляво, кое да е отдясно. Пак съм ги объркала. Няма нищо. Ето така трябва да е отстрани, а не отдолу, както го бях сложила аз. Втори дубъл! Сега вече от нас май зависи от коя страна искаме да си поставим готината вратичка. Не може да си я поставите където искате. Тук трябва. Добре ли е? Що се отнася до това как да сглобим мебел сами, отговорът на въпроса е с много желание, защото, както видяхте и в предишните кадри, и аз допуснах една малка грешка, но тя, слава Богу, беше лесно поправима. Затова с много желание, търпение и труд, разбира се, както всяко друго нещо в живота, и изглавянето на мебели се постига по същият начин. Вече сглобих масичката, почистих я, за да ви я покажа в прекрасен вид. Вие ли сте за крайният резултат? Та-дам! Няколко неща мога да кажа. Първо, харесва ми. Второ, забелязах след като вече я монтирах изцяло, че ето тук, виждате ли как има една дръскотина, нека да кажем. Нея ще я оправим как? С кафя фулмастер, разбира се. Първо впечатление, вижте как двете вратички имат различни дръжки. Много интересно, не бих взела такова дизайнерско решение, по-скоро бих ги направила еднакви. И последното ми първо впечатление е, че чекмедженцата са доста плитки, но пък аз нямам чак толкова много неща, които да поставям. Там също така ще използвам и пространството на масата, така че доволна съм за сега. Благодаря ви, че останахте до края на видеото. Абонирайте се за каналът ми. Ето тук, харесвайте видеото и също така гледайте и предишните ми видеа. Тук някъде, навсякъде ще са оставени линкове към както профила ми, така и към видеята. А в някои от следващите видеа ще ви покажа как декорираме тази маса, как си подреждам гримовете, така че организацията ще видим в някои от идните видеа. Чао, аморес!